Бог отрежда на всеки най-доброто в правилния момент. В нашата фамилия, защото в нашата рода, поколение назад, нямаме нито едно момиче. А тук пише на английски език, никой на света не може да обича една жена, колкото нейния баща. И в такъв момент тя идва да се снима и аз си казах, извинявай, викам, имаш ли, нали, Фейсбук или не? Нали, да не е номера веднага. И тя вика, не, нямам, вика. О, към, чак пък и Фейсбук няма в това време, към момиче това. Така остана ми въкъла, това момиче вече моя жена. За първата ми поява исках да бъда различен. Много е трудно да можеш да се откориш от име като баща ми в по-фолк. Даже за първи път, като записах тая песен, викам, татко, виж каква песен сега, викам, голям хит. И той слуша. Вика, ако я пуснеш тая песен, направо се отказвам от тебе. 40 стига, милиона, татко. Да. Искам да всички да се върнат в България, всички наши емигранти, да се върнат и да разцъфтим отново, както е било преди години. Вие гледате VIP-зона подкаст. Здравейте, аз съм Светлана. Ако харесвате видеята, които правим и гостите, с които си говорим, може да се абонирате за нашия канал. Стараем се да надграждаме всеки път, да каним интересни гости, които ни допускат в личното си пространство, разказват ни весели и забавни моменти от процеса, в който създават песни и всякакъв вид изкуство, така че ще се запознаете отблизо днес с госта ми. Той се казва Фикрет Тунчер. Известен е с артистичния си псевдоним Фики. Син е на популярния и много харесван от всички Тони Стораро. Добре си дошъл. Добре, заварял. Благодаря. Вече обаче си имаш своя собствена история. Аз те представих така, да. Но ти вече си достатъчно популярен. Успя за много кратко време да изградиш кариера. И както казваха в Пайнер, това е първия ни дебютант с такъв летящ старт. Да. Сега се сещам за един разговор преди години. Да, слава Богу, така се стекоха обстоятелствата през годините, че успяхме заедно с моя екип, защото това е екипна работа, да създадем хубави песни. Вече 12-та година да останем, както се казва, на фронта. Да, то си е фронт. Защото много хора идват и се тръгват. Трудно е да се задържиш на сцената в днешно време. Изискват се много усилия, много работа, постоянство. Всяко едно отношение, като става въпрос за изкуство, трябва да си постоянен, да правиш нови неща, защото в днешно време публиката много така бързо се насища на всичко ново, което се изкарва и очакват се нови неща. Ново, да, ново, да. Ново. Даже наскоро имах един случай такъв, виждаме на улицата и почитател и ми вика, абе, няма ли да пуснеш нова песен? Аз примерно пред 2 дни съм пуснал нова песен. И викам, аз съм изкарал нова песен. Не искам още една. Смисъл така в днешно време, малко така по-забързан живот и младите искат само нови неща. И интернет. Затова, да, възможност да се пресищаш много бързо ми се струва, което е трудно. Което е трудно, да. Съжаление, тези тиктоци и всичките тези нови платформи социални, които се появиха, така малко изобщо промиха мозъците и на по-младите хора, което не е много добре. Надявам се нашите деца да имат добро бъдеще от тук нататък. Не мислим се какво ще бъде, но тяхното бъдеще е в наши ръце, така че да ги възпитаваме и да ги така насочим в правилната посока, пък Господ се знае. Да, и аз така мисля. Какво пише на ръката ти? Имаш много интересни татуировки. Да. Вярваш силно в любовта? Или не, това е Тони? Не, това е Тони. Това е името на баща ми, на моят син, който е кръстен на дядо си. А тук пише на английски език, никой на света не може да обича една жена, колкото нейния баща. И отдолу името на дъщеря ми е Слем. Направи си я след раждането. Да. Наистина съвсем друго се обичал момиче, до този момент не вярвах, понеже в нашата фамилия, защото в нашата рода, поколение назад, нямаме нито едно момиче. Така ли? Не, само братовчеди сме. Значи, може би 100 години назад, нали, моите прадеди са ми разказвали, 100 че... 100 години назад? Да, това никакви, си е време. Никакви, никакви жени, да. И до последно не вярвахме, че, нали, ще се роди момиче в нашето семейство. До последно вече 8-9 месец съпругата ми беше, баща ми ка, не, сега ще виж, вика,
Момче. Момче, вика, 100%, нали, няма как да стане. И се роди момиче и всички бяхме в шок. Въпреки, че знаехме термина преди това, да. Но не вярвахме, много сме щастливи. Тя е нашата малка принцеса, много ни радва цялото семейство. И се ползва със специални привилегии. Да, момичето е било нещо друго наистина. И така, имаме много специална връзка между нея. И така, много си обичам и винаги, когато имам по-свободно време, гледам да го прекарам със семейството ми, да отделям максимално време за моите деца. Да, да, да. Това е много хубаво. Това е най-безценното време. Това е най-страхотната инвестиция, между другото. Ами да си отделяш времето не за бизнес и не за каквото и да е друго, а да прекараш време с децата. Защото ако те станат наистина успешни и щастливи хора, това е най-голямата печалба за тебе. Абсолютно най-голямата радост за един родител да има едно така успяло дете, което е възпитано добре. Какво по-хубаво от това? И това е мисията на живота. Вярвам, че трябва да се правят повече деца. Да. Как звучи от тук? Ма не, така, всъщност така. Всъщност това мисля, че е мисията на живота. Да, въпреки че аз доста млад станах баща, но... Колко годишен беше? На 23 години бях. Идеално да, ти е. Даже на 22 ли бях. Мисля, че на 22 бях, защото съпругата им беше на 21. Да, малкият вече на 6 години, малкият Тони. Той също така проявява голям интерес към музиката, без да сме го насилвали или да сме му показвали. И в семейство на музиканти? Да, всъщност за пореден път вярвам, че кръвта вода не става. Не всеки път, но в този случай при него е доста силен явно гена, който е дошъл от корените. Още от сега самичък така почна да свири на пиано, да показва много така добри певчески умения, да пее правилно, което много ни изненада заедно с баща ми, и като се събереме заедно вкъщи, го караме да ни спее някоя от любимите му песни, които слуша. Той също така много се впечатлява от соло музиката, с която аз съм закърмен от малък, всъщност от поп и джаз пеенето, което завърших музикалното училище. Покрай известното реалити предаване, в което участвах. Да, като две капки вода. Да, той те е гледал всяка вечер той на телевизора. Гледаше всяка вечер, криех се от него, като бях с токчета, да не вземе нещо да се обърка детето. Мислиш ли? И имахме така много хубави смешни истории с него, но чакаше с нетърпение всеки един образ и докато се подготвях, той беше още по-мъничък тогава и така много се впечатляващо от песните на легендарните имена, които имитирахме там. Световни хитове и изобщо едни песни, които нямат достигане като качество и като стил. И има много стил. Завидно самочувствие детето, като го видя как дефилира на сцената, о, да, на тази пълна зала Арена София на концерта хора, да. На баща ти. Той все едно е излизал на тази сцена. Абсолютно, да. Ние много се очудихме, защото той реално е по-стеснителен такъв, но в този момент явно така го е... Адреналина го, да, го е натиснал и покрай баща ми така му е дала сили и защото той много иска да тръгне по нашия път и ние като негови родители бихме направили всичко възможно да му покажем правилния път и да се учи от малък, защото той нищо, че го има този ген. Много е важно за мен и музикалната култура, която от тук нататък ще запамети в мозъка си. И това става, разбира се, с много учене, с много лишения от приятели, детски игри. Разбира се, това малко е така страскащо на пръв вид, но всеки музикант, който наистина е станал добър музикант, знае за колко му е коствало да стигне до този етап от кариерата си и да показва така самочувствие на сцената и завидни възможности. Да. Това става единствено с много работа и много лишения от всичко. Това е име, не се гради тук така, име, което искаш да остане в времето. Ами твоето детство?
Какво е първото нещо, което си така ти излиза като картинка в ума, като те попитам за твоето детство? Ами за моето детство ми хрумват много хубави моменти преди много-много години, нали, като бях малък. Баща ми имаше моменти, в които работеше в Несебър, Чевермето, се спомням. И аз бях много мъничък, когато той през летата ми, нали, бяхме заедно всичките и майка ми, Емрах го нямаше още тогава. И той ме взимаше с него по участията, да мога да видя още от мъничък какво е положението, как е, що е. И си спомня, че винаги стоях на масата, около мен имаше тогава, много бяха и по-модерни през това време, преди години, ориенталските танцорки по масите. И аз само съм видял така. Баща ми го разказа и много пъти как ме оставя в кисе, няма да мърдаш от тук, аз ще си направя участието. И той ме заварял в същата позиция, която ме оставя преди 2 часа, как гледам към танцорките. Те знаел къде да ме остави, да. Та, хубаво детство, за което благодаря на моите родители, че винаги един така се съдържали много сплутени, оттам може би съм научил и това да няма ли са такива караници пред едно дете. Това също е много важно според мен за възпитанието на едно дете, да няма някакви брутални скандали, нали? Всяка двойка си имат на своите такова, но пред едно малко дете според мен трябва да се внимава, нали, в такъв момент да не се депресира самото дете и да не заучава и този модел на общуване. Да, точно така. И точно това исках да кажа. И аз съм щастлив, че вече съм, нали, голям мъж, 30 години наскоро ще стана. Но съм научил едно от нашите, че човек трябва да бъде добър човек. И сега моята мисия е да предам това на моите деца с моята страхотна съпруга, която е най-уникална майка, и от тук искам да я благодаря за това, че е наистина най-истинска майка и една страхотна съпруга, която полага всички усилия, за да бъдат децата щастливи, доволни и къщата да е обгрижа, щастлива, да е щастлива. Много е защото важно. Мъжът прави къщата, жената създава от нея дом. Абсолютно. Много вярна приказка. Това е много стара поговорка. Днес хората обаче забравят някак си, че приносът е различен, но един без друг няма как да създадат дом. Точно така е. Къща имаме, апартамент имаме, дом имаме ли? Точно да, така. Да. Много е важно. Ти всъщност, когато баща ти идва в София, сега се сещам за неговите истории, майка ти остава при неговото семейство, ти по това време си роден, нали? Или малко след всъщност, това? Аз съм бил на 3 годинки, когато майките са преместили в София и баща ми идва тук в София, за да търси нов фронт, да спасява семейство, и той ти е разказвал, нали, при теб. Ти какво си спомняш от тези години? Той е отсъствал страшно много. Спомням си, че той е отсъствал, но винаги, както в момента аз се опитвам да направя така, винаги, когато е намирал време, е обръщал внимание и давал обичта си на своите деца. Та, спомням се, че тогава ми беше малко по-трудничко във времената, които живеехме. Та, съм виждал, както се казва, и нямането. И 2, и 200. Да. И може би това ме е изградило като личност и като характер. Как така да се скажа. Всъщност, но като човек, който цени стойностните неща. Да, и ценя труда на всеки един човек. Вярвам, че нищо не е случайно на този свят, нищо не се постига просто е така. Оценявам труда на абсолютно всеки един човек и обичам трудолюбивите хора. Да. За жалост, в днешно време не са чак толкова много, по моите наблюдения, особено от по-младите поколения. Виждам, разбира се, че има страхотни млади хора, които искат да се развиват добре и да... По бързата процедура. Да, но по бързата процедура, както се казва, не става толкова бързо. Всичко си е с времето, всичко си идва, ако работи достатъчно усилено, поред мен. Да, да, да. Ти после имаш един период, в който си сред петимата избрани,
които участват в програмата по откриването на Олимпийските игри в Лондон. Има много тежък кастинг. 1000 души. Да. Ти си един от петимата избрани. Това си спомня, тогава гръмнаха новините навсякъде. Да, да. Ами... Жестоко. Чуха те, видяха те, да, хората. Да, тогава бях точно на 16 години. Имах повече отсъствия в музикалното училище, тогава тинейджерските години, нали, наляво, надясно, кафета. И в точно в този... си го и ти твоето. Да, да, със сигурност. В смисъл, нали, защото сега като говорим така, оставаме с впечатление, че ти, нали, си бил изключително принципен, нямаш никакво кръшване на страни. Имал си ги те улите години. Разбира се, че съм имал. Всеки млад човек би трябвало да има такъв период. Проблема е, ако ги няма. Да, да. Проблема е, ако ги няма, и проблема е, ако е... На късна възраст се сети. На късна възраст, и ако е дълъг този период, също, да, е проблем. Да. Защото аз на време тогава се усетих, и всъщност тогава точно това я тръгнах да разказвам, че в един такъв момент, който имах доста отсъствие в музикалното училище, и нашата уважаема директорка тогава, Милка Митева, една вечер се обажда на моята майка и вика: майде, сега край, звъни телефона на майка ми, тя вика: какво си направя, пак ли отсъствие, сега ще ми кажат, и почва да заехва и тя така. И вдига тя: да, госпожо Митева. Здравей, къде е този калпазанин? Утре веднага сутринта ви чакам в училище и нищо не знаем. Аз на този кастинг участвам, изобщо без да съм казал на моите родители. В този момент, нали, звъни директорката и казва: утре в 9 часа. И майка ми: какво сега, пак отсъствие ли, ще ни се карат, до кога така, не знам си какво. И отиваме ние там и стана ясно, че аз съм един от петимата избрани от около 1000 участници, мисля, че бяхме тогава от всички музикални училища в България. Диригентът Ричард Фростик тогава ме хареса с песен на Стиви Уондър и българска песен на Васил Найденов, която изпях за него тогава. Коя песен, помниш ли? С Бога моя любов бяхме изпял. Да. Но аз бях изпял в по-ниска тоналност и аз, понеже съм бас-баритон, и той много се впечатли от диапазона, който имах на тези години тогава, въпреки пубертета. И след това му изпях и песен на Стиви Уондър, там с неговите мелизми на Стиви. Той много се впечатли тогава от това госпел пеене, реално, което показа Стиви Уондър като качество. И аз го видях, че така му хареса на самия кастинг, ти усмихна се, така направи в сърцето, но викам: тук е да знам сега толкова участници и всички толкова талантливи, нали, деца. Не ми се вярваш. И както и да отиваме на сутринта с майка ми, там ни посрещат всички екипи от всички телевизии. Много телевизии. Тя не знае за не какво знае, вика, отива. Какво става, те не снимат, тя ви какво става, фики. Те ни прегръщат, едни букети, едни неща. Тя се чуди, вика: майко, участвах на един кастинг и прегърнах и казах тогава, и тя е много щастлива. Да, да. Та това ми беше първата стъпка така към... И тогава наистина се повярвах, че мога да се занимавам професионално с музика, и така ми дойде едно самочувствие тогава, което е нужно на всеки един изпълнител в начален период. Дъхна ми се така доверие на самия себе си, че мога да продължа да правя музика. Изобщо и самото изживяване и в Лондон беше страхотно. Пяхме на една сцена с величие като Пол Маккартни. Просто беше едно неописуемо чувство. Ти си едно 16 годишно българче. Да. И изведнъж отива на такава сцена. Да. Не поиска ли да останеш там? Ами, те ми предложиха всъщност. Да, затова те питам. Предложиха ми да продължа да... Обучението се в Лондон. Но понеже бях много привързан изобщо към... Аз от малко съм се привързан към моята страна и не бих я сменил за нищо на света. Така че реших да... И ти го обсъди, предполагам. Да, с... да, да, обсъди го, разбира се. С казах майка ти, с баща ти, защото в края на краища това е една възможност, която може да ти даде да се тестваш. Да. Тук успехът ти е гарантиран. В края на краищата познаваш публиката, да, имаш таланта, имаш една подкрепа от баща ти, да, който да. Вече в бранша. Всъщност пак всичко си криеше своите рискове още в началото с първата песен, нали, кажи ми като мъж на мъж. Значи аз вярвам много и в съдбата, и в това какво Бог те е отредил. И хубаво, че съм останал в България, защото аз вярвам, че Бог ми е отредил точно тази съдба, която трябва да как бъде. Как го разбра? Ми разбра го, защото още от първата песен, песента беше написана
по най-добрия начин. Песента «Кажи ми като мъж» изобщо мисля, че ще остане за всички времена в поп-фолк бранша, защото е една много така чувствена песен между баща и син. Публиката още от първата ми поява така ме оцени. Аз всъщност за първата ми поява исках да бъда различен. Исках да бъда образ, който до сега публиката не го е виждала и затова години преди това се подготвях за този мой дебют. Тренираше? Тренирах, исках да изглеждам по възможно най-добрия начин, за да мога да... Защото много е трудно да може да се откроиш от име като баща ми в по-фолк. Колкото помага, толкова и те сравнява и те дърпа назад. Да. Вече през последните години почнаха, нали, хората да не ме свързват чак толкова с... нали, че той е сина на Тони Сторар и повечето казват вече. Години. Да. И много се радвам, че публиката ме оценява по този начин и продължава да ме оценява, защото е трудно. Много хора излизат, било си на този или дъщеря на този, но публиката, ако не те оцени, ако не те харесва, много бързо те изтрива и изобщо... Добре, кое е най-важното качество? Най-важното качество, за да те забележат. Примерно ти с твоя опит, кое би посочил? Да изглеждаш добре, гласът ли? Ами не знам, или нещо... Честно. Или може би вродена харизма, с която държиш публиката, докато пееш? Да, вродена харизма... окей, но... За съжаление има и... Сега не искам да посочвам имена, но... Има и изпълнители, които пък не са толкова талантливи. Не са толкова харизматични, според моето око, но... Има си публика. Така че, според мен, най-правилното нещо за един изпълнител, което го определя като колко успешен е той, това е песента. Имаш ли хит, имаш ли хитове, колкото и да си... Нали, какъвто да не и те... да си... Ти си на фронта и продължаваш и те викат и те канат. Така че песента е много важна за мен. Затова е много важно правилно човек да се подбира песните, всеки един изпълнител, и да залага на точните песни, които му изграждат един имидж с течение на времето. Записахте с баща ти първия дует. Да. След това имаш дует с Кой с Галена. Да, след това имам дует с Кой. Също е една голяма подкрепа за мен в този момент на кариерата ми, но всичко е било писано, както казвам, тогава Галена веднага е видяла нещо в мен и направихме песен, пак подходящата песен, за пореден път казвам. Да, всички тогава казаха, значи, ми да, той е син на Тони Стораро и да. Веднага записа песен с Галена, okay. Обаче парчето беше номер едно, все още не... си е. Да, пак един от вечните хитове. Вечен хит и двамата го направихте невероятно. Песента е много важна и затова вярвам много в Бог, че Бог отрежда на всеки най-доброто в правилния момент. Така че това са били момент, правилният момент за мен, в който ще направя този летащ сайт, както говорихме и в началото на разговора ни, на който съм благодарен на Бог и на уважаемата публика, която ме оценява, разбира се, оценява моите качества като изпълнител и се е струвал всичките тези години труд и ще продължавам да правя хубава музика и да радвам моите почитатели. Като снимахте Кой, спомняш ли си го... Спомням си, да, разбира се, че се спомням. Бях развълнуван. Трябва в тебе да е било нещо наистина много специално. Да, бях развълнуван. Ние още от първото слушане, изобщо с целия екип, когато работихме тогава, бяхме влюбени в тази песен и имахме наистина големи очаквания. Въпреки, че още не знаехме, нали, как ще се възприеме песента. Но тя така от първо слушане тогава ни беше грабнала много силно. И... Бях много развълнуван. Галена тогава ме успокояваше, казваше ми, много си добре, всичко ще бъде наред, нали? Подава ми ръка и затова цял живот ще бъда благодарен и ще съм винаги на нейна страна. А кога станахте толкова близки с нея? По-късно ти я каниш за... Да. За кума? Тя ми е кума, да. Кога станахте Галена наистина толкова важни един за друг? Това е много голям чест, да поканиш някой да ти стане свидетел на такава церемония. Ами всъщност тя е... Така, тя от един... Така го кажа, тя е една от
първите, които забелязаха моята съпруга. Всъщност, в случай е такъв, че по време на моя участие в Белгия, тя жена ми, понеже учила и завършила в Белгия, с нейните родители там са били дълги години, по време на моя участие тя забелязва едно момиче, което идва насам така и вика, е тази, вика, ако ти стане жена, знаеш как ще си ходите? Аз си знам тази история, да. Но сега като я започна пак. Как така жена, аз си гледам, че е много хубаво момиче, ама къде да знам, викам, нали, хубава е наистина, така замислих аз това, ама, о, или как ще си ходите с това момиче, виж каква грация, какво нещо. И аз почнах да гледам така, това, ама. И в такъв момент тя идва да се снима и аз си казах, извинявай, викам, имаш ли, нали, Фейсбук или не? Нали, дай ми номера веднага. Да. И тя вика, не, нямам, вика. О, викам, чак пък и Фейсбук няма в това време, какво момиче това. И така, тя ме заинтригува още от тогава. Така като и да, аз от снимки, къде са ме тагвали във Фейсбук, намерих една нейна приятелка. И писах направо. Ти проведе разследване. Направо разследване си направи. Знаеш това? Името и почваш да търсиш, да, и намираш къде е тагната. Да, намерих, всъщност приятелката и успях да намеря, където се снимал с нея, видях там общи снимки. И написах така, викам, много хареса твоята приятелка, дали е възможно някакси да ни срещнеш, да направим някаква комуникация с нея. Еми тя вика, сега ще я питам и ми отговори. Да, ма ти трябва, вика, първо да искаш разрешение от баща и да излезете, да се видите. Сериозно си? Да. Ох, вика, маве, какво ще занимавам сега тук? Бащи, мащи. Обаче, помисли го аз много, наистина така остана ми факъла. Това момиче вече моя жена от доста години. На другия ден свързах се с един от организаторите на това събитие, той пък излезе познат там с баща и разпитах аз вече за нея, така дълбочиха се нещата, както се казва. А викам, къде живеят тези хора, може ли да... Аз реших, че ще тръгна да я търси. Той вика, да, ще закарам, нали ти казаха, че баща е не малко е стриктен такъв и да пазят я. Викам, супер, аз точно викам така, жена си търся, в принцип, нали да е свясно момиче, нали така. И ходих аз, намерих я. Баща и седнах така, в тях влязох и към малек. Ма той човека те кара пред къщата, иска да си представя. Да, да, отидох аз. И те не знаят, че взех един букет, нали. Взех един букет. Дзън, да, не, той го предупреди. А той го предупреди, да, ще доведе едно момче. Ще дойде, нали, да се запознаят с момчето. Иска да се види с дъщерата и ще извиняваш, ама, нали. И той каза, да дойде, бе, да се запознаем да имаме с това момче. И отивам аз, здрасти, приятно ми е. Той ме гледа така отгоре от Зозе. Дъщеря ми ли хареса, вика? Дъщеря ми ли хареса ти? Е, добре, ти откъде го намери това самообладание, че вече отиваш при семейството? Да, ето виж какво нещо, съдбата, разбираш? Да. Никога не съм го правил нещо такава подобна постъпка до този момент. И заобщо пък камо ли да отида за първа среща, да искам позволение от някой. Ама явно вътрешно нещо ми. И преди да я видиш, обащай, не сте си писали, не сте си чували. Никакво не, писане, не, не знаеш фейзбук. Дали изобщо тя ще ти не, допадна. Не, изобщо. Вътрешно да. Това е. Така, нали, той как си, що си работиш, баща ти, как са, майка ти, добре са, поздрави. Нали, аз пък още не съм казвал на нашите, абсолютно нищо, те не знаят. И се виждаме ние с нея, да, си за там. Тя стои седнала. Да. Притеснява се. Кафе, такова, но... Викам, какво ще говоря с този човек толкова дълго време сега. И той е добре, вика, така разпитаме някои неща, вика, излезте, вика, за кафе, ама е тук на Биско, вика, едно кафе има. И ти представяш си на тяхната улица? До един час, вика, да сте вкъщи, да ми я върнеш, вика. Викам, да, няма проблеми, видяхме се. Ценахме ние с нея, тя да е една говорите? Стеснителна, надолу гледа така, защото не ме поглежда в очите. То и аз съм притеснителен малко и виж какъв разговор спретахме, страшен. И аз гледам надолу и викам, а не, не, аз стане така тази работа, викам, че я да я заговоря нещо. Викам, как си, това, тя добре е. Викам, това момиче, що не говори така стеснителна. Така както и да е, първата ни среща беше такава малко по-мълчалива. Добре, аз искам само да си представя ситуацията. Вие сте в кафе в тяхния квартал.
Да, там, да, където точно, живеят, точно така. Ти си вече достатъчно популярен. Всички те знаят, но ако има вероятно и други, имаше, които те разпознават. Не, аз съм в Белгия, там само фламандци имаш. Смисъл, нямаше. А в тяхния квартал няма много. В техния квартал нямаше много българи. Да, повече чужденци имаше. Аз някъде в чужда страна. Не, представям, ако има българи, какво ще стане? Гати, първата среща. Нямаше. Нямаше, ние все някакъв едно такова кафе фламандско. И както и да така не мина добре, обаче от самия поглед така усетих една топлина в нея, усмивката ми хареса. И тя усетих, че ми хареса. Няколко така шеги направих, успях да я разсмея на първа среща, което беше много важно. И... Какво се разбрахте на тръгване? Разбрахме се, тия дни аз ще дойда да те видя пак. И наистина така и стана, вече разменихме си телефоните естествено. Та ходих, върнах се в България, казах на майка и майко, май има едно момиче, дето ще ми стане жена. Как така? Каква жена? Какво правиш ти? Отли си много си малко? Тя жената се стресирала. Ами викам, много ми хареса това момиче, имам някакво усещане, че това ще ми е жената, викам. А, викам, усещане ли? Аз тогава млад такова. Та мина се време, аз пътувах често до там да се виждаме. Така вече се паснахме като характер и видяхме, че сме един за друг. И до ден днешен много се радвам, че имам късмета да имам това да е много точно моята жена. Много красива история. Аз искаш да ти кажа, смятам, че един от... Като така, филм е малко така едно, странно. Едно от най-лошите неща на хората е това, че забравяме да слушаме вътрешното си чувство, а то не лъже. Да. Нали знаеш, винаги първото, което ти подскаже сърцето, да, то винаги се допитва сърцето до разума и обратното. Има някаква връзка. Да, да, това и колкото е... повече замислиш, толкова по-лоши решения. Толкова повече тръгваш в грешна посока. Точно така, аз съм го забелязал това нещо. Та това е. И дигнахте голяма хубава сватба. Дигнахме голяма хубава сватба. Беше прекрасно. Да стигаме до случай, на който поканихме Галена и Галин да ни бъдат кумове и те приеха с така много радост, за което много се радваме. До ден днешен много поддържаме страхотни отношения. Те са една страхотна двойка, на която много им се радвам и го има точно този баланс между тях, който го има и при нас с моята жена. Успешни, подкрепящи се семейства в популярните среди. Точно така среди, трябва и да трудно бъде. Няма място за други излишни като такива, нали, ревности винаги трябва да има. Всъщност това е, ако няма пък изобщо ревност, не е окей. Но такива крайни ревности, които граничат с лудостта, защото съм виждал какви ли не такива ситуации, на които съм се чудил как е възможно изобщо да се тормозят двойките по този начин, чак толкова да много. Да си го причиняват. Да. Добре, но... да, вие, когато има някакво напрежение между вас, защото неминуемо има някой път някой не се чувства окей, леко раздразнение, как си туширате напрежението помежду си? Примерно вкъщи, като има напрегнато състояние, може би той никога не влиза в караници в разправи, отива в другата стая, ляга си и сутринта се едно нищо не е станало. Ами аз по-скоро обичам да запазя самообладание, запазвам самообладание и слушам какво става. Защото дадеш с жена... Дадеш ли възможност на жената да си каже... С жена не се спори. Да, дадеш ли възможност на жената да си каже, почти е минало. Точно така. Не искаме да си казваме. Това се научи казва, да. Значи тръгнеш да спориш за... Примерно, това е тук, нали, златисто. Тя ако каже, друго, че е сребристо, аз не мога да убедя, че това е златисто. Значи така е при вас, дамите. Така че не са, ако сте на умите и... Вие сте прави, това е точка по въпрос. Значи, това е закон. Браво, много мъдро. Закона е това, защото няма нужда да се спори, да се влиза в излишни. Някой път си позволявам така, даже нарочно го правя, да я дразне. Да. Но това са сладки такива моменти. Просто тя е много възпитано семейство, предполагам от по-консервативно семейство, което държи на качества, на поведение, което в днешно време е рядкост. И може би за това ви е лесно. Да, и смисъл, тя е много изцяло дадена на семейството. На семейството си. Да, а една жена трябва да бъде... Изцяло е фокусирана върху нали, върху децата си и върху това аз да бъда успешен. Да имаш възможност да работиш пълноценно и да точно даваш най-доброто така, от себе така, си. Защото реално погледнато...
или каквото и да си говорим, аз съм взел това решение, аз да се опитам да направя максимално най-хубавото за моето семейство. Така че от срещата винаги трябва да има един човек, който да те подкрепя и да дава и да ти дава стимул за това да работиш, да успяваш, да правиш само хубавите неща, защото в крайна сметка всичко това е заради децата и заради моето семейство. Добре, де, толкова сте различни с твоя брат Емрах. Аз, примерно, питах баща ти по един и същи начин ли си ги възпитавал. Той казва да. Ами да. Да, обаче, може би той е от друго поколение. Ами да, точно луда така. Глава. Това Z поколението ли се води? Точно как беше новото поколение, което е... Те толкова вече станаха. Толкова имена, да. Новото поколение е такова. Повече материалните неща така ги вълнуват. Което... Окей. Нали, всеки се радва на това да има хубава кола или да такова, но не трябва да се парадира чак толкова много с това, защото е грозно. Той не знам защо по този начин. Може би и пък приятелите му не са били такива. Аз много добре му знам всички приятели от мъничък. Просто самият той е такъв като характер. Човек се ражда според мен с някакъв определен, да не го нарека характер, но някаква определена така душевност, която носи в себе си, някакво виждане за света. Но мисля, че още не е пораснало достатъчно. Някои хора просто съзряват малко по-късно. Да, въпреки... В смисъл, ние като говорим така, не значи, че го критикуваме или в никакъв случай, че му има нещо. Не, просто сте много различни. Напротив, той всъщност е много добро дете, има много добра душа, но е просто по-импулсивен, не мисли толкова много преди да направи нещо. А типично за това новото поколение, което е, той може да те обиди, без да влага. Без да си помисли изобщо какво ще последва след това или да направи някаква постъпка, която... После ще се замисли, когато види крайния резултат. Ще съжалява, ще се замисли и ще кажа, бе... Но важното, че се замисля. Значи ако не се замисля след грешките, тогава не е окей. А ние винаги като... Аз като негов по-голям брат и баща ми, майка ми, изобщо, дори и кака му моята съпруга, винаги му даваме така най-правилните съвети. И надявам се да влезе в час най-скоро време. Тръгнал е. Той си е в час, ако питаш мере. Тръгнал е по правилния път. Просто е на колко? На 20? 21 е в момента. 21. Да. Просто той е много по-рано излезе на сцената. Да, но по-рано излезе. Да, той е на 16 години, аз бях на 18. Вече започна с името, с на семейството, с песен, с всичко останало някак си... може би по-късно ще озрее. По-късно ще озрее. Мисля, ще го питам и него. Ще даде правилен така... Ще покаже правилния път на младите, защото ние изпълнителите сме длъжни да показваме винаги възможно най-добрата посока, било то за възпитание, за начин на мислене и всичко това се отразява към хората, които ни слушат, защото те напоследък вече, като ги имаме вече всичките и тези социални платформи, те се интересуват от това какви хора сме, което е много хубаво да може да се опознаеме с нашата публика. Да, подкастите, между другото, дават точно тази информация. Освен какво се случва зад кулисите, какво се случва в личния живот, какво мислиш за различни неща от живота. Там, където, да речем, в телевизиите, радията, всичко е програмирано по време и нямаш възможност да влезеш в дълбочина да разкажеш по теми, които не са, да речем, актуални в момента. Така че за мен подкастите са супер. Страхотно. Аз много обичам да слушам като приказка живота на госта, който е тук. Хубаво е много, да. Страхотно. Гледай сега, не мога да пропусна да те питам. Какво се случи с песента Is This Love? Тя направи голям фурор, тая песен. Ами, всъщност... Експериментира ли? Какво се случи? Ами, всъщност аз от много крехка възраст винаги съм искал да експериментирам, да бъда по-различен, да направя нещо по-различно. И точно с тази песен, тя е автора на тази песен е Тунч Билек, който е един от най-добрите композитори в Турция и изобщо арабските страни. Та тази песен ние чухме, тя има и в изпълнение на турски език и
в арабските страни имаше един изпълнител, който пееше точно такъв тип мелодии, с смисъл на английски език, които бяха така доста успешни тогава. И ние си казахме, защо не правим тази песен на английски, ще бъде интересно, ще бъде по-екзотично, защото такъв тип мелодия с, на английски малко е странно. И тогава свързахме с един от текстописците в България, Рой Хил, който пише текстове на английски език. Та точно тази думичка Издислав, аз още не съм го чул от толкова години насам това момче. Не сте се чували? Не. Значи аз трябва да го видя него някъде и виж кой. Точно тази Издислав, нали? Да, Издислав. Издислав ли, Издислав ли, както и да е. Просто самото произношение тогава беше малко по-странно и то стана... Ако е беше изпяло на български, нямаше ли да се получи по-добре? Се чудя ами сега. Имам версия на български. Все още има версията на български, която не е издадена. Но така иначе мина и замината. Аз изобщо не съжалявам за тази моя постъпка, защото с тази песен показах за пореден път, че музиката няма граници за мен и че стиловете могат да съчетават. Било на английски, ако на какъвто ме кеф, на такъв може да се пее. Тогава беше станало така голям фурор, голям скандал, че... Веселба беше станала, да. Ако питаш мене, защото това скандал. Ами скандал, да, скандал. Аз, кофти, че не твой гръб, ама... Да, не съм стигал до някакви скандали, защото до този етап от моята кариера и не бих го и направил, не съм такъв човек. Но мина и замина, продължаваме, правиме хубава музика, имам сега от тук насетне много различни планове в отношение на какво искаш музикалния... да записваш? Казваш, че обичаш да експериментираш, какво още не си записвал, какво не си правил в музиката? Има ли нещо, което много те дърпа да го направиш? Без значение какво ще се получи. Да, ами има следващата ми стъпка, която исках да разкажа тук при вас е... Албум, в който ще съчетава всички стилове на музиката. Това е... Значи албумът ще се включва народна музика. Разкошно авторска. Фолклор. Благодаря. Разкошно. Поп музика, поп фолк, турбо поп фолк, които песни вече ги има. Всъщност всичките тези кючеци вече станаха 8 на брой. Ги направих именно за този мой проект, който на 3 март, живота и здраве до година. Ставам точно на 30 години. И тогава ще... Мисля да, дай Боже, нали, Господ да бъде с нас, да бъдем живи и здрави. Тогава искам да промотирам този албум, който ще има 4 стила в него, ще има над 40 песни. Албум с 40 песни? Да. Да, много интересно. И вътре тези песни, за които казваш, че искаш да ги включиш като различен стил, да. Те ще бъдат съвсем нови, непознати песни до сега или версии на... Не, всъщност ще има песни, които и са... нали ги има от скоро време, от 2 години насам, откакто започнах периоди с турбо кючеците, които направихме от Отпусни се, като открихме сезона. Да. Ще ги има и тези турбо поп-фолк парчета, които аз така ги наричам. Какво означава само турбо поп-фолк? Турбо поп-фолк за мен е, аз така си го определям, то няма такова наименование, да. Но аз го определям като по... разчупена... Да се отпуснеш. Чалга, нали, баш както се трябва. Да. Защото има по-фолк парчета, които са... По-мелодични. По-мелодични, по-така... Да. Нали, типично като гръцките мелодии или като сръбските. Да, обаче като правиш парче, кое най-ново ти се харесва? Кой тип? Турбо поп-фолка или по-мелодичните? Ами за сега най-гледаната ми песен вече с почти 40 милиона за... Така, как да го кажа? То не е за жалост, аз се радвам, но... Това, да. Ще биде доп, yes, yes, това е 40 да. милиона. 40 милиона да. Направи? Да. И рекорди, някакви класации влезна в Европа, изобщо в целия ти свят. Ти биде, да, да, yes, топ, yes, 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 това yes, съм доп. Беше, значи. Даже за първи път, като записах тая песен, викам, татко, виж каква песен сега, викам, голям хит. И той слуша. Вика, ако я пуснеш тая песен, направо се отказвам от тебе, вика. 40 милиона, татко. Да. Обаче, мина се един месец, песента за един месец стана един от най-големите. Тя стана TikTok хит. И гледам аз Instagram, Facebook, такова, и гледам го на негово участие. Той е Стораро. Търръръръ, ще биде до. Има звъня, викам, татко, чайте, спрати нещо само да виж.
А, стига и като и така се етапихме един с друг. Та, това е каквото харесва публиката. Не гледаме тренда, да поднасяме каквото се харесва от майите в момента. Така че няма нищо срамно в това да не пееме, не пееме и някакви такива срамни текстове, които, нали, биха дали грешна посока на младите. Съобразяваме се с това нещо, винаги съм го правил толкова години. Това е най-важното за мен. Та правим музика с чиста душа, чисто сърце. Ще има много нови песни в нови албум. Но ти спираш ли сега с тези... Ти, ако ти ми хрумне някоя пак идиотска идея такава, може... А на кой му хрумна тази идея? Ами всъщност тази идея на мен ми хрумна. Пак интуицията ми вътре ми подсказва, че това трябва да го направя на... Всъщност тази песен има един колега, който се казва Бисер Кинг. Тази песен той прави версия... Крал Бисер. Бисер Кинг, да. Той така, така му е наименуването. Много готино момче. Той прави версия такава, но турците от Турция го намират това момче и му взимат правата. И след което му взимат правата, той... Турците всъщност гледат да популяризират тази песен с едно момче, което е с... Как да го нарека? С леко наднормално тегло. Да. Прави един танц с... Да. Корема си. А ти затова го вкарваш в твоето видео? Не, той не е същото момче. Той е друг, да, който го взимам. Да, идеята. Да, точно така, взимам идеята. И свързвам се аз с тези хора, така и така. Всъщност тогава, все още в този период, тък му тръгваше да набира, нали, популярност изобщо из целия свят, това нещо. И точно на момента го хванахме по най-бързия начин. Текста е дело на Николай Гурманов. Заедно сме мислили някои идеи и направихме това така весело парче и то се оказа, че гръмна изобщо по всичките медии, по Европа и по целия свят. Аз мисля, така, че размера никога... на песента е много важен. Сега не съм музикант. Да. Зависи какъв размер е песента. Квото и да изпееш, има този тип размер. Да. Той просто е изключително да, популярен. Да, да, да. Той си е регетон, както се казва на наш музикански език, двойката, с като си върви. Да. Туп-та-туп-та-туп-та-туп, нали. Той е ритъм винаги... така по-се разтанцуваш на него. Да, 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 веднага. Да точно на този ритъм. Регетона винаги се е бил от много години насам популярен, не само и в нашата страна, и защото по целия свят. Регетона е на по-сигурно се залага. А тя има 40 милиона тая песен, защото може би страшно много хора гледат в чужбина. Точно така. То е, как да ти кажа, TikTok тренд. Точно и залива целия свят. Просто да, вече да, няма да, граници. Именно. Това е нещо като на Азис песните. Да, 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 именно. Те просто носят един специфичен ритъм. Да. Визията му, разбира се, тя е магнетична. Да. И по целия свят го слушат. Китай, в не знам си къде, не знам си какво. Никога... Познават го, знаят го, да, следят, да, затова го слушат. Аз мисля, че никога никой не може да знае кой каква песен може, нали, да направи и докъде може да достигне тя. Вече в днешно време всичко е възможно. Вече тук е въпроса на съдба. Разбира се, че трябва да е някак... и песента да е добра, нали? Защото няма нищо случайно. Но... А и когато пускаш една песен, ти вече, особено след участието ти в Капките, стоиш на една позиция, в която си показал, че аз мога да пея абсолютно всичко. И щип тиби-диди плише е нещо друго ли, трето, да, пето, шесто, аз съм шоумен. Да, не олеквам като не, образ, да, не, което не е всъщност като две капки вода, колкото и да благодаря на господин Халваджан, ще бъде малко, защото ми даде тази платформа за изява в това музикално страхотно реалити, което аз самия не бях. Ти не го ли печели два пъти? Не, на втория път не стана работа. Малко сте дали. Не, казвам го, защото тогава аз сега малко връщам лентата назад. Тогава разсърдихте ли се наистина? Не, нямаше. Защото писаха, че сте се разсърдили не, съместно, нямаше, че не било честно. Не, нямаше такива работи. Нямаше сърденици, никакви импровизации. Но, на пресата. Импровизации бяха абсолютно на пресата.
публиката през, и през двата сезона не спря да ме подкрепя и за първи път в историята на Като две капки вода, всяка седмица един и същ човек ставаше първи по гласувания. Така че това беше някакъв прецедент, за което много благодаря на уважаемата публика, че оцени този мой талант, който аз показах в това шоу. А и не малко и се трудих наистина. Да. То бяха едни токчета в, в къщи, макриене от малкия. Идва баба ми, имаме едно кафе, в което правих репетиция. Вечерта, разбира се, не пред хората. Взимах на баба ми една рокля. И в същия момент влизаше баща им вътре да ми гледа. Циркове страшни бяха, но в името на това да се представя добре пред публиката, която заслужава най-доброто, мисля, че се заслужаваше целият този труд. И се заслужаваше да дам цялата си тази енергия, за да бъда това, което съм в момента пред вас. Да, да. Това си е невероятен експеримент и е шоу, в което има и модерна, и много консервативна публика. Да. И ако те хареса и консервативната публика, примерно, тогава според мен вече си затвърждаваш позициите на име сериозно в шоу-бизнеса. Да, слава Богу, много добре се стекоха обстоятелствата с предаването. Една от причините, за да има такъв респект и уважение към твоя баща и към теб, защото ти следваш неговия модел, е това уважение. Това да благодариш винаги, да не пропуснеш да благодариш, имате като черта една смиреност, което е разкошно и много често и двамата използвате името на Бог. Благодарите му, напомняте за него. Да, мисля, че това е много важно. Също, това е... Вярата идва от семейството, от корените. Тя така се предава. Точно не така. Значи, че и човек от... атеистично семейство не може да открие Бог, нали? Точно така. Винаги ли се уповаваш на Бог? Наистина ли си толкова силно вярващ? Ами, бих казал, да. Бих казал, че съм силно вярващ. Винаги, щом не забравям преди да легна, да се помоля на Бог за това, казваш, че сме... Казваш си молитвата. Да, казвам си молитвата преди да легна. Че сме живи и здрави, че всичко е наред. Моля се за изобщо за мир в изобщо по целия свят, защото напоследък много хора не го коментират, но стават страшни неща по света. Въпреки че всеки се кара по своя път, но никой не коментира за това колко много дечица умират, за съжаление, в днешно време. Колко много невинни бебета. Така че това нещо нека в най... скоро време приключи и да имаме по-спокоен, по-мирен живот. И ти си го казваш това вечер в молитвата. Да, защото те деца може да бъдат и нашите. Абсолютно. Смисъл, те са същите като нашите деца. Тези невинни деца нямат никаква вина в нищо. От всички добродетели, които познаваш, има ли едно, което според тебе е висше? Като качество от човека. Има ли едно, което стои... над всички останали? Като качество? Да. Ами, като качество... Аз, например, преоткрих смиреността. Мисля си, че бях забравила за нея и последните години я преоткривам. За мен е точно тя. Да умееш да си наложиш, да си смирен без значение в какви ситуации. Защото смирението означава не да се примиряваш само с останалите, и с самия себе си. Точно така, много правилно. Да, за това, нали, те питам, отворихме тая тема. Има ли качество, което е много важно, много ценно за теб? Да не се променям изобщо на това, каквото и да ми се случи, винаги да знам, че всички хора сме равни на този свят. Така че никога да не се чувствам, да се възгордявам и да кажа аз съм... Възгордяването според тебе е порок. Който със сигурност, да. Защото много хора се самозабравят, като се възгордеят, което не води до никак добри последствия. И затова съм благодарен на, мога ще кажа, на Бог, защото Той ме държи смирен, за да предавам добро на хората. Защото когато ти си смирен, това означава, че си окей изобщо с околността, с света. Нямаш нищо лошо какво да предадеш на хората. И човек, когато е смирен, както казахте, със самия себе си, това е най-хубавото нещо. Да. Слушах преди време някъде в подкаст
спомням си, беше отец Силвестър, който каза, питаха го от греховете, от смъртните грехове, нали, в християнската религия, има 7 смъртни гряха, кой е най-опасния? И той каза прелюбодейството. Аз в първи момент си викам, това ли е най-страшното, да изневериш? Обаче той каза нещо, той води до всички останали. Ти лъжеш, ти крадеш. Нали, той е свързан и отключва. Да. И ако ти нарушиш това, тръгваш вече и по останалите. Абсолютно. Грях. Кой е непростим грях за теб? Мисля, че лъжата, изобщо, той е свързано с много... Нали, по същия начин, да. Мисля, лъжата не я харесвам и не бих простил такава лъжа, която не е окей за мен, смисъл. Даже не бих си го представил да ме лъжат за нещо такова, така че лъжата не е... Като си замислиш лъжата, тя е насякъде около нас. Лъжата за някакви дребни неща. Не, лъжата за да ти спестят нещо, ясно, без умисъл. То е ясно, че лъжата е около нас, но от близки хора лъжа не бих искал да чувам. От хора, които обичам и вярвам в тях. Имал съм с годините така опита и приятели, които... са ме лъгали, пък съм мислил, че са ми приятели. Така че човек предателство и човек се учи докато е жив. Но аз вярвам в хората, които са около мен, пък ще видим колко ще стана тук нататък. Даваме си доверието знае. На кредит. Навсякъде, където ходим. Някакси така устроен света, даваме си доверието на кредити. Вече както разполагат с него, толкова и ще получат. Ако беше политик, се чуе, ти имаш такова удар слово, умееш да повличаш, да увличаш хората. Ами предполагам, не. Би ли приел някой не, ден да се занимаваш приел, с политика? Не бих приел. Смисъл... Не е твоето. Не е моето. Със сигурност много искам държавата ни да е на най-добрата си позиция изобщо в Европа, изобщо да всеки да ни говори колко сме страхотни, колко ни е разцъфтяла държавата, нали, от всичко. Надявам се да дойде този момент, в който държавата ни ще се оправи, ще има работа за всеки, ще има повече фабрики, както е било на времето, да може повече млади хора да работят, да не бягат в чужбина, понеже тук няма къде да изкарат тези пари. И затова те искат, не искат, хората търсят спасение и, за съжаление, нашите българи там не им е никак приятно според мен да стоят там на чужда земя. По-устроен е живота и те за това са там. По-устроен е живота и, разбира се, всеки си гледа да се прехрани семейството по някакъв начин, което и хората никак много не трябва участие. Да ги упрекваме за това нещо. Да. Имаме много често участие там и когато запееме някоя народна песен и такова, те много се разчувстват хората. Има хора, които не са се връщали от нашите страхотни българи с години. И като чуят такива песни, те се развълнуват, когато чуят такава музика. Това е тяхната кръв, това е нашето богатство, това е нашата почва. Те искат да се върнат, разбира се. Така че надявам се от някъде от Господ да ни изпрати един ангел такъв, който да ни спаси положението. Ама а нека ли... пък този ангел бъде един от парламента, който е в момента. Не знам, не мога да кажа. Надявам се да има още по-големи промени и по-хубави за нашата страна, защото, както казахте, мисля, много богатства са. Наистина тази държава заслужава най-доброто. Имаме и хубави хора, трудолюбиви хора. Искам да всички да се върнат в България, всички наши емигранти. Да се върнат и да разцъфтим отново, както е било преди години, с 8-9 милиона. Ще бъде още по-хубаво. Има ли нещо, за което не те попитах? Сещаш ли се нещо, което пропуснах, пък ти се иска да го кажеш? Ами аз най-важното ми беше да кажа за албума, за децата, друго, не знам. Това са ти ценните истории. Да, ценните истории. За публиката, която не спира да ме радва и да ми дава вдъхновение. Да им благодариш нещо, което винаги правиш и аз мисля, че те го оценяват това нещо. Да. И аз ти благодаря. Благодаря ти за този хубав разговор. Аз благодаря от сърце. Една вселена сте. Всички, които сядате тук срещу мен на стол и за мен е изключително приятно. За мен също. Благодаря.